tar farlig, gitt en time. Vet en utgang, habibi. Du tar farlig, gitt en time. Vet en utgang, habibi. Du tar farlig, gitt en time. Vet en utgang, habibi. Du tar farlig, gitt en time. Vet en utgang, habibi. تقولي ايه تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي ايه تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. ده كل ده انا قلبي دق انا حالي مش تمام يا حبيبي مش بنام. حسي بيا يا جميل، ايوه يا جميل حبيبي نصيبي حبيبي نصيبي. تقولي ايه تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي ايه تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. مرة واحدة قلبي طار، عيونه دول خطر. انتي يا دنيا هنيا، انا شعلة فيا النار. الجمال ده مية مية، كل شي مية مية. صايدني من كل الناس زي الحرامية. حبيبي نصيبي حبيبي نصيبي. تقولي ايه تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي ايه تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي ايه تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي
последен да водиш, но... Виж, че пръв влезна. Не, ще работа, ти просто го не знам, ама последен дойде. Или за първи път те вижда днес? Ами те. Родителите. Какво ще стане тук? Виж, се спаси качели. Застанете вие тук. Така. Готови ли сме вече? Чакаме ли някой тук? Не. Така. Калимано? Как ще се казва? Яница. Епа. Помисли си пак. Яница. Сигурно ли си? Гостите, застанете отстрани, за да гледате. Да може ли теб да има на снимките? Благословен Бог нас, сега ни и присно, веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесни, Отече души истини, живе с деся, изпълняем съкровище, благи и жизни податли. Приди всели се в ни, очисти от всяки скверни и спаси, блажи души наша. Свети Божи, крепки си безсмърти, помилуй нас. Свети Божи, крепки си безсмърти, помилуй нас. Свети Божи, крепки си безсмърти, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Дух, ние присно веки веков, амин. Представя Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззаконие наши. Свети пусти, цели немощи наши, имене Твое гради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Дух, ние присно веки веков, амин. Отче наши, жести небесех, да свети име Твое, прият царствие Твое, да бъде воля Твоя, ако не виси на земли. Хлеб наш суши, даже нам днес и остави нам дълги наши, ако жеми оставлям дъжком нашим. И не види нас безкушено, избави нас от лукаваго, и як Твое царство и сила и слава. Но Отца и Син и Света го Дух, ние присно, веки веков. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се моля от Тебе, просто да се отпечата светлината на лицето и върху рабинията Яница. Дай да си ги знам малкичко. Дай мамо. И да се отпечата кръстения родни Твой Син сърцето по мъчленията, за да отбягне светата на седа и всяка лоша замисъл на врага да следва Твоето повеление. И дай Господи отрече да остане светото име върху него, като бъде съединение подобно време със светата църква. И усъвършена чрез страшните тайни на Христа Твоего. Тъй като живее по заповеди и опази печата неповреден, получи блаженствата на светите и в царството. По благодата и човеколюбите на родните синско Год си благословен заедно с Пресветия благ и живот приящия Дух сега и всяко веки веков. Амин. Радвай се, благодатная Богородице, Дево и с Тебе восия Сонца правда, Христе Бог наш просвещай сущия вот ме. Весели се Ти, старче праведни, прими во обятие свободителя душ наших, даряващи го нам възкресение. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, истината от Твоето име и от името на родните Син, Светият Ти Дух, възлагам ръката си върху рабинята Яница, която се удостоила да пребивам към Светото име, да запази по заслон на крилете Ти. Отстрани от нея старата на заблуда изпълни с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познай, че Ти едни, че си Бог истинен, един роден Твой Син, Господа нашего Исус Христа и Светия Твой Дух. Дай да постъпва всички Твои заповеди и пази угодно на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши я в книгата на живота и съедини с талото на наследието си. Нека се прослави върху нея свето Твое име и името на възлюбения Син, Господа нашего Исус Христа, животворящи Ти Дух. Нека очите винаги милостиво гледат в нея, ушите и да чуят гласа на молбата. Не развесели в делата, ръцете и всичките и потомство, за да Те величае, като се покланя слави великото Ти възвишено име, да Те хвали винаги през всички дни на живота си. Защото Тебе възпявам всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всяко веки веков. На Господа се помолим. Господи, Свят Божи Израилев, в който изцелява всяка болест и всяка немощ, милостно погледни на рабинята си. Потърси, издели и прогони от нея всяко действие на дявола, запрети нечисти духове и ги изгони от чистите коренето на Твоите ръце.
И като употреби силното си действие, смъши Сатана скоро под нозете и дай да побеждава над него и да те чисти му духовете, получавайки от тебе милост и да се удостои с безсмъртни небесни твои тайни. И слава да отправим на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всяко веки веков. На Господа се помолим. Вечен владик, Господи, който сътворил човека по своя образ и подобие, си му дал възможност за живот вечен. По-скато отпадне чрез греха, не си го презрял, си уредил чрез вечеловеченото на Христа, Твого спасението на света. Сам те приеми в небесното си царство това свое създание, като го избавиш от робства на врага. Отвори очите на ума и за да сея в нея просвета на Евангелието ти. Превържи към живота и света ангел, който да избави от всяка замисъл на врага, от лоши срещи, от пладнешки дем, от лоши привидения. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се скрие и се загнезди от сърцето й. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се скрие и се загнезди от сърцето й. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се скрие и се загнезди от сърцето й. Дух на зъбъл, дух на ощта, дух на досужен, всяко растолюбие, дух на лъжа, всяка нечистота, която се върши по научаване на дявола. И направи я разумно от сам света, от сам Христа, Твого почен член на църквата, със съдто осветена дъщеря на светлината на наследница на царството ти. Тъй като преживее по заповеди и опази печат на неповреден и утвърди дрехите на запетнение плути, блаженствата на светите в царството ти. По благодати ми усърдие, човеколюбие на родните синско год си благословен заедно с Пресветия благ и животворящия дух, сега и всяко веки веков. Амин. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служители, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служители, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служители, от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от Сатаната? Отрекох. Отрече ли се от Сатаната? Отрекох. Отрече ли се от Сатаната? Отрекох. Духни и плюни на него. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах И се. вярваш ли в Него? Вярвам в Него, като в цар и Бог. Това е също. Ако искаш да дам другата книга. Не съм си сигурна. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, един народния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един носъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се възплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден, според Писанията, и възлезе на небесата и седя отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди и живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Света го, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една света съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За братчето да го знаеш на Исус. Чули? За братчето да го знаеш на Исус. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. И поклонимо се, покланям се на Отца Покланям се на Отца и Сина и Сина и Святаго Духа. и Света Духа. Единосъщна и Единосъщна неразделна Троица. и неразделна Троица. Благословен Бог, който искаш да спаси всички човеци, да остигнем познанието на истината сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа се помоли. Владико Господи Боже наш, призови и рабинята си и Яница за свето Твое преосвещено достойствие, велики блага на свето Твое кръщение. Сними от нея ветхостта, обнови за живот вечен и изпълни със силата на Светия Твой Дух за съединение с Христа Твоего. Та да не бъде вече чадо на тяло, чадо на Твоето царство по благоление, благодатния родните синско год си благословен заедно с Пресветия благ и животворящия Дух, сега и всяко веки веков. Амин. Благословено царство, Отца и Сина и Светия Дух, сега и всяко веки веков. Амин. С мир на Господа се помолим, за мира свиши, за спасението на нашите души на Господа спомня, за мира по целия свят, за благословението на светите Божия църква и за бъдението на всички на Господа спомня, той свят храм и за уния, които влизат в него, с вяра, благоговение и страх Божия на Господа спомня, за преосвещение на наш митрополит Серафим, за често презвитърство, за дякостото в Христа, за целия църковен величие всички люди на Господа спомня,
За благочестиве Христовия наш род и воинство на Господа спомни, за да се освети тая вода, със силата, действието и слизането на Светия Твой Дух на Господа спомни, за да и се изпрати благодата и избавлението от благословението и Йорданово на Господа спомни, за да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа спомни, за да се просвети изпрощението на разума и благочестието, чрез слизането на Светия Твой Дух на Господа спомни, за да се окаже тая вода прогонща всяко варен замисъл на всички видими и невидими врагове на Господа спомни, за да стане тая, която се кръщава в тая вода, достойна за нетлено царство на Господа спомни. За тая, която пристъпва сега към света от кръщение за спасението на Господа спомни, за да се окаже дъщеря светлината, наследница на вечните блага на Господа спомни, за да стане страстната и участница в смъртта и възкресението от Христа, нашия Бог на Господа спомни, за да може тя да запази облеклото на кръщението, обручаването с дух чистия и пророчен страшен ден на Христа, нашия Бог на Господа спомни, за да бъде тая вода за нея, баня на обновление за прощаване на греховете и дрехнен тлен на Господа спомни, за да чуе Господ Бог гласа нашето моление на Господа спомни, за да бъде избавена тя и ние от всяка скръб, не беда и нужда на Господа спомни. Застъпи се за нас, спаси, помилуй ни, запази Боже Твоята благодат. Като споменем заедно всички светии, пресветата, пречиста, преблагословена, славна владица, нашата Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един друг и целия живот на Христа Богу да отдадем. Тебе, Господи, На Господа се помолим. Добросърдечен милостив Боже, който изпиташ сърца и вътрешно седни, че знаеш тайната на човек, защото няма нищо неявно пред Тебе. Всичко е разтворено открито пред очите. Познавайки не да е спогнущ от мен, нито лицето си да отпънеш от мен, като отминаваш греховете на човека се покаят. Призри моите прегрешения в този час. И уми му телесна спирнота и душа ми честа и тя ми свети и съвършената си видима сила духовно десен. За да би като обявявам съвдавам други, като предавам с пълна вяра в Твоите думи, казвам човеколюби. Само аз като роб на греха да бъда негоден. Не, че благи и човеколюби, владико, нека се не върна унизен, посвърнен с пред ми си отгоре, крепи ми за службата им предстоящо велико небесно Твое таинство. И изобрази Твоя Христос, тая, което ще се възроди чрез моето окаянство, издигни върху основата на апостолите и пророците си, не да и събаре. Ага насъди като истинска младочка, светаци, Вселенска апостолата църква, ни я изтръгайте, че като му преден благочестие да слави честна и пресветото име Твое, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всяко веки веков. Велик си Господи и чудни са Твои дела, няма достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си Господи и чудни са Твои дела, няма достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си Господи и чудни са Твои дела, няма достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Защо Ти като си приел по своя житие битие, всичко от нищо своя може да ждеш твърта и своя пром се управлява света. Ти като се твори от твърта от 4 стихи или 4 времена съм чел годишен кръг. Но Тебе треперят всички разумни сили. Те възпява слънце, Тебе слава на Тебе проставя за дите с светлината, от Тебе треперят бездната на Тебе сугулите изборят. Ти си простроил небето, като кой ще утвърди в земята върху води, Ти си оградил морето с пясък, пролява си въздуха за дишане. Ангелските сили на Тебе слушат, архангелските ликове на Тебе се поклонят, многоките херувими, шестокрилат серафими около връзка, като стоят и летят от страх пред непрестъпната слава, закриват лицето си. Защо Ти, бидейки Бог, неукосъм беззачайно за да им даде на земята, като приел връзна раб и се подоби на човек, тъй като по сърдечната си милост, владико, Ти се не стърпява, гледаш човешкия род, измъчван от дявол дойде и спаси. Изповядвам благодата, възрастия милостен крем благодеянието. И спаси рожбата на сестрото ни свети, девицата от рова с раждането си. Всичката твар възпяваме Тебе, вили се, защото Ти, Боже, нас се ви на земята и живящ човек. Ти освети йорданските строи, като изпрати на тях, но от небето пресветия си дух и струши главите на загнездилите стан змея. Сам Ти, човеколюбивец, царе, сега дойди, че си зеленото на Светия Твой Дух, и освети тая вода. Стан Ти, човеколюбивец, царе, сега дойди, че си зеленото на Светия Твой Дух, и освети тая вода. Стан Ти, човеколюбивец, царе, сега дойди, че си зеленото на Светия Твой Дух, и освети тая вода. И дай благодата на скопленото, благословението Йордан направи изорването на светителен дар, очистваше грехове, предпаща от Бога, гибелна за демоните, настъпна за врайска сила. С ангелски сили изпълни да бягат от нея злоумишлениците за създанието Ти, защото призовах чунто славно и страшно за врагове Твои има Господа. Да съкрушат по знака на Твоя кръст всички врайски сили. Да съкрушат по знака на Твоя кръст всички врайски сили. Да съкрушат по знака на Твоя кръст всички врайски сили. Молите се, Господи, стъпиш на всички въздушни смъти, пред се, да не се укрие в тази водата, на демоните да след скъщаването за дух, който печелява потънение мисли за бъркално, но Ти, владико на всичко, направи тази вода да бъде вода за изкупление, вода за освещаване, чистващ път и дух, разславащ около прощаване, прегрешение, просвета на шата, баня на възраждане, обнов на духа, дарбане се на обление, облекло за нетнина и извор на живот. Защото Ти си рекал, Господи, умийте се и ще бъдете чисти, махнете зените душици. Ти си им дарил свише възрад чрез вода и дух, яви се Господи, че стая вода и да се пресътвори кръщаваната в нея, за да се отхвърли ветхия човек, който след приостителен Бог, да се облече в новия, който се обновява по образа на Създателя си. Тъй като се страстно с подобието на смъртта Ти, че с кръщението бъде участие в възкресението Ти, като паздар на Светия Твой Дух и възраси залог на благодата, да получи награда на горното призвание, да се причисли към първородните, които са записани на Тебе, Бог Господа нашего Исус Христа. Не защото на Тебе подава всяка слава, чест, поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всяко веки веков. Мир на всички, преклонете главици пред Господа.
На Господа се помолим. Господи, помилуй. Владико Господи Боже, на отците ни, които си изпратил ние, защото били в новия ковчег, долу смисления колко стаз. Майка примирени спасени от потопа и с това се предразобрази от на благодата, който се дава плода на мъжни за искане свети и питани се, че с него се изпълни дух свети, уния, които са били в закони и усъвършенство, ущия, които са благодата. Сам Бог Свет този елей. Със силата, действието и слизането на Светия Твой Дух. Та да бъде той помазан за наклен оръжие на правда на душия тя отражение всяко дяволско действие за отстраняване на всички злини ние, които се помазват с него вяра или в пустото от него за Твоя славния роден, Твой син с пресветия благ и животворящия дух сега и всяко веки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещаваше, също се качи от душите сега и всяко веки веков. Благословен Бог, който просвещаваше, също се качи от душите сега и всяко веки веков. Благословен Бог, който просвещаваше, също болни грехове, санти, благословен Бог, и свечата на дара на светите в момента духа му, покоен в чисто святото тяло, драгоценен кръвта Твого. Запази я своето освещение, утвърди в православната вяра, изглоби от ока всичките морал, че спасително страх, опази душата и в чистота и правда. Тъй като Ти благогоди всяко дело и слово да стане дъщеря и наследница на небесното Ти царство. Защото Ти си нашия Бог, Бог, който милуваш и спасяваше на Тебе слава от Алелуя, алелуя, алелуя. Премудрост, прости, усишен Святаго Евангелие, мир съм. И духови Ще се чете Твоему. Светото Евангелие от Матея. Слава Тебе, Господи, слава Да Тебе. внимаваме в това време един се учениците в Галилея на планата, дето им бе заповядал Исус и като го видяха, поклониха му се, а някои се съмних, като се приближи да говори им реч, да ми се всяка власт на небето на земята. И та идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух. И като ги учея всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. На Господа се помолим. Владико Господи, който подари на рабинята си изкуплението му грехове, че светото скръщение и даде възроден живот. Сам благослови да сега винаги сърцето и светлината на лицето и опазищата на вярата и недостигната от врагска замисъл, запази в нея дрехта на тлен, с която се облече неосквернено петне, като пас на ебулото си, духовния печат неповреден. И като биваш милостив и към нея и към нас, по многото с милосърдие, защото благослови пресънство честното великолепо име Твое. На Отца и Сина и Светия Дух, сега и всяко веки веков. Мир на всички, преклонете главици пред Господа. Облеклата се в Тебе, Христос, Бог наш, пред Тебе наклони с нас своята глава. Запази я да остане непобедим борец срещу ние, които напущо връждуват срещу нея и нас. И с Твой нетлен венец отличи всички като победители до край, защото на Тебе пресъщо милуваш и спасяваш. И на Тебе слава отправен си народният Твой Син с пресветия благ и животворящия Дух, сега и всяко веки веков. Амин. Калина, не ми се подигравай, но затова ми викат дедо, чуля? Така, Каймано, разбираме, че детето не те е виждал в това време. Застане тук. Така, обърна се. Изгаси ли тази свечка? Така, не си на рожден ден. Ти се покланяш към мен, ти се покланяш към нея. Обикаляме. Виж, обикаляме. Спираме на кръст и се покланяме и към нея. Елити во Христа крестисте ся, во Христа облекохте ся, алилуия. Елити во Христа крестисте ся, во Христа облекохте ся, алилуия. Елити во Христа крестисте ся, во Христа облекохте ся, алилуия. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині при
присно веки веков. Амин. Во Христа облекохте ся. Алилуия. Женицы во Христа крестисте ся. Во Христа облекохте ся. Алилуия. Оправдана си, просветена си, посветена си, умит си с името на Господа нашего Исус Христа и Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който по своята благост и в пълнотата на купия вярващия в Тебе, благослови и Той младенец, нека слезе на главата му благословението Ти. И както чрез пророка Самуил си благослови от царя Давида, благослови главата на рабинята си Яница, да с ръката на мене грешен, слизайки на нея, че Светия Твой Дух, защото като достигне възраст на царска седина да Ти отправи слава и да види Иерусалимите блага през всички дни на живота си. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест, поклонение Отца и Сина и Светия Дух, сега и всяко веки веков. Амин. Амин. Постригва се Божията рабиня Яница в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Амин, амин. Помилуй нас, Боже, по голямата смилост, молим Те си, чуй ни помилуй. Още молим за благочестие православен български народ и цялото наше христове войско. Още молим за преосвещение наш митрополит Серафим, всички наши Христа, брати. Още молим за новопросветената Божия рабиня Яница, за да бъде запазен през всички дни на живота ми, вярно, чисто изпълняване всяко благочестие и изпълнение Христовите заповеди. Още молим за мил живот, мир, здраве и спасение на Божията рабиня Галя, възприемницата, защото си милостив и човек люби Бог и затова прославяме Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и всяко веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе, Божие упование на слава Тебе, Христос и Сини, Бог наш, молитвен, пречистен, прием, порочен, Светия, Своя Матер, и се сетих помилата спасат на всяко благо, човеколюбец. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитва ми, светих Отец наши, Господи Исус Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин, амин. Честито ви, християнчи. Приемете днешния ден като рожден ден на детето. А ти, кума, ти имаш същата права, както един родител. Ти си длъжна да се грижиш за това дете. Чули? Така. До година да си има братче. Нека се признат с тогава. Нека. Лелята да ги гледа. Не, ще лелята до година тя женим. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Ще вляза в Твоя дом, ще се поклоня Светия Твой храм. Въвей с църква рабинята Божия Яница, по църква ще възпея. Въвей с църква рабинята Божия Яница. Покланя се прекръсваш. Покланя се, прекръсваш. Целуваш иконата на Господа Исус Христос. Нема повече, но тя се кача. И те се кача. Мене ме ли снимал? Галя, застани. Виж. Браво. Виж как ти това, виж. Браво.
Селфивка. Браво на Марта, още една. Браво на Марта. Вижте мене. Всеки се види как плаче. Да се вижда как плаче, айде. Вижте, мамо, сега 10 години как плачеш. Ай, че измъчихме. Елате да се снимаме една обща снимка с всички гости, ако може. Една обща. Той ли сте? Да. Задръжте. Още една. Още една. То. Снимай ги само така двечките. Всичко мене. Яни, виж там тата. Яна, виж тата. Виж тука. Тука, че. Браво. Айде, Вучко, да направим една снимка. Нека за малко уважение на малката принцеса, нека да станем всички, да посрещаме прекрасните родители и малката принцеса Яница.
Специално за щастливите родители, за малката принцеса и за всички гости. Айде, вели шампион! Поздравът е много специално от чорбаджиите за всички гости. Яша Бобрал шампион. Поздравът е, дами и господа, много специално от водещия на хорото. Айде бе, Буйче!
Браво, браво, вуйче. Оте велте делтуме, паро махталипе, емсастипе. Tu me nămeceave O te velte del tu me parosastite Tu ti chiram samo tu meke I quando ocinava de uno conege Tu ti chiram samo tu I quando ocinava de uno conege Cadevo put o de me Da puriova fime Da dike I tu men Tu mare date A bistre me chame Tu mare da iuria I duša poza stipe, tu me ne voj diđa Da te loput o tebe, da punjova fime Da dike I tu mare do te Pa bistre pečave, tu mare da juria I duša poza stipe, tu me ne voj diđa Sti lume nu neceave Ode velte del tume varosastite Sassuissima tume che me dava Mi duša mi movilo Vena cialina Sassuissima tume Mi duša mi movilo Vena žaliga Kade mogu od tebe Da punjova ime Da dike I tu menu Tu mane daje Va bistre pečane Tu mare daju I duša poza stipe, tu me ne voj diđa Kade loput o tebe, da punjova fime Da bistre I tu me, tu mare daj I duša poza stipe, tu me ne voj diđa
te roben, tu me chave, agávame, te que le te guiname, ka aveltine, ya me camera, sa sopete, va orrendo cangia, alla littereu, tu me didaiota. Con la via di l'uomo, alla di tu me ne io mi sasto, adesso che ci vive sciucat, non sai ci voti qualità, ci viene sacco di vesciucat, kauf da posle, di Браво, момчета! Avriam bărșim perem, meandrirova, Canan canan, to dive, tu borikaja, Deja malina makene, kajmano deja, Koto bijam, tejava, tu te dikema. Avrion bërshim pene, me andrerova, Canan canan, to dive, tu borikaja, Deja malina makene, kajmano deja, Koto bijam, tejava. Браво, браво! И така, започваме с купона. Поздрави много специално от най-щастливия дядо на малката принцеса, от дядо Янко. За щастливите родители 50 точки от дядото. И за всички гости. Яша Бендено! Шампион! Яша Бевели! Айде, дедо Янко! Аха! Let's go! Поздрави ти стигат много специално от щастливия дядо, от сестричката, от щастливата баба, за малката принцеса Яница и за сватовете. Айде, свате! Let's go! Яша Бевели, шампионе! И така, поздрави пристигат много специално от моя брат, от Танчо и неговото семейство,
Поздравява щастливите родители, малката принцеса и всички гости. Я шаре, Браво и на дедото, нека да е жив и здрав. Така продължава от дедо Тони много специално. Айде, дедо! И за бабата! Бабаке, айде, майко! Let's go! И така
Чорбачиката казва за най-прекрасната баба и дядо. И 50 точки от дядото. Айде, бе, дедо! Специални поздрави за Галена Мома. Айде за най... Поздравите са за Галена Мома и Яша и за най-прекрасната принцеса. Айде, майко! И още 20 точки от бащата за бабата и за дядото. Айде, ме слави! Пас! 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 Яша le Masino! за дядото и за бабата. И така продължаваме с следващите поздрави, дами и господа. Продължаваме с поздравите
Поздрави от братовчеда Любчо и неговото прекрасно семейство. Значи казват тук за бедния студент с БМВ-то. Колко коня бе, брат ми? Поздрави много специално от братовчеда от Любчо за щастливите родители. За малката принцеса и за всички гости. Айде, бе, майко! За господина с БМВ-то.
Айде, Иванче! Айде, му брат! Румънско му брат! И така, соло барабанчета, соло барабани. Поздрави много специално за племенника, за Слави, за неговата прекрасна съпруга, за малката принцеса от водещите на хорото Окючето Румънско. O yaşa haydi dikelim of Haydi Feli. Шампионе! Haydi Velko. Продължаваме с румънски кючек мafрал. Шукар румънско талава. За водещите и от водещите за малката принцеса. От водещите на хорото за малката принцеса. Браво, браво! Деля Гала. Кръстничката Гала, нека да заповяда на хорото. $50 точки пристигат от кръстничката много специално за щастливите родители, за малката принцеса и за всички гости. Кючек ли ме хоро мангена, шампионе? Уж ти дай код ръката джаз секчук. Специално от кръстничката
И от бабата много специално. Кръстничката специално, дами и господа! И така чурбачиката казва за най-прекрасната кръстничка, за най-прекрасните кръстнички, за най-прекрасната Лена! И още шампиони! Още една пара за вели шампиона! От Павлина поздравява щастливите родители, малката принцеса Яница и всички гости. Айде, мопра! Още 20 точки от Павлина специално!
Jaša, Mačino i da ga vjatar od Paris specijalno. Od vodeškata. Ajde, Kalinčo, ja šala me vrati. Od kaka Pavlinka specijalno. Шампионе! Още 50 точки от водещите! И аз съм шампионе! Браво на каката Павлинка, нека да е жива и здрава. Благодарим. И много специално от Марин и Драгана за малката принцеса.
Jaša veli šampion mo prav. От Марина и Драгана за принцесата и за чорбаджиите много специално за принцеса Яница. И така 20 точки от Маринчо и Гери. Яша шампион. Поздравате също от малкия Криси за малката Яница. Яша, Яша! И още 20 точки! И още 20! Яша бе, Марине! Много специално за най-щастливия татко Яша бе, Матеслави. Още една пара пристига от чорбачината. Hey!
Браво, браво. Браво и на водещите. Така продължаваме с другата принцеса, щастливите родители и всички гости. Як шукарки чеко. Яша бе шампион! От малката принцеса, от принцеса Дея, за принцеса Яница. Айде, принцесо! Яша бе вели! От една седмична винетка, специално от водещата на хорото. Айде, добра! И още една седмична винетка пристига. Яша бе Калине! И така, още пара пристига много специално за неговото сърце, за неговото сърце, за неговите прекрасни дъщерички, за Дея и за Маги специално. Айде, шампион, Яша му прави! принцеса Маги, от принцеса Маги и от принцеса
Нея много специално за малката Яница! Яша машина! Браво, браво на каките. Много специално за малката принцеса, за щастливите родители и за всички гости. Хоро Кючек, шампионе. Още една седмична винетка пристига, дами и господа, специално за водещите на хорото. От Батко Емил, много специално.
Браво за Лелята, нека да е жива и здрава. Ето стигат една сендвична винетка от Руми и от Емо. Много специално поздравяват малката принцеса, щастливите родители с най-новия кючек на Вели Шампион. Айде му право. Поздравате за всички млади, за всички младежи. Яша Шампион! От щастливия баща, много специално, Яша Шампионен Машино! И за Емо специално, от черпачията! Браво, браво, Бетел. И така продължаваме. Let's go!
Браво, браво на Лелята Кремена. И така ние продължаваме. Поздравявам малката принцеса, щастливите родители и всички празнуващи гости с едно тежко македонско хоро. Айде за Анджелина Джолин и за Преслава и за Чичо Тони. Неговото братче, нека да ти жив и здрав. За Алията. За водещия. Побавно, побавно. Побавно. Еше!
Thank you.